Здравейте! Сега ще правим оцеляване. Оцеляване ли ще правим? Оф, не оцеляване! Това, тази храна не е от кака, а е от животния. Убих 2 кози. Кози ли бяха те? От 2 не може. Ти уби 8. Уби 8. Да. А пък аз убих 70. Нали, аз убих 70 и ти уби 100. Това с малко лъжи. Ти къде си? Само аз убих. Той не убил. Не, аз убих. Какво си убил, бе? Нямаш нито една храна. Какво има? От хака ли? Не от хака. Убих, нали убих. Аз убих всичките, там не бяха при нас. Аз ще направя легла. Ма чакай, ние още къщата не сме направили. Аз с меча такова. Че го забравихме. Не знам, къде си. Не са къде си. Чай, аз ще литна. Ти можеш ли да литнеш? Чай с телефона. Не ми дава. Ти литнала ли си? Ето, намерих та. Ай, къде ще бъде къща? Абе, аз не правя. Махна са.